А сега към Любчо Георгиевски, председателя на закрития български културен клуб Иван Михайлов, който получи година условна присъда с 2 години изпитателен срок по обвинение в ксенофобия, расизъм и разпространение на расова омраза заради публикуване в социалните мрежи на цитати на Иван Михайлов или, както му казваме, Иванче Михайлов. Здравейте! Здравейте! Очаквахте ли да се стигне до там? За мен, честно казано, очаквано беше. След 3 години, като минаха ангажирано съди, адвокати, свидетели, очаквано беше да ме осъдат. Кажете ми, определяте ли присъдата като политическа репресия? Присъдата е точно това, политическа репресия. И аз я приемам не като срам, а като чест. Това не е присъда за мен, това е грамота. Грамота, че съм верен на българската кауза и верен на делото на Иван Михайлов. С какво подразнихте македонските власти? Македонските власти подразнихме ги с това, че вдигнахме нашия глас. Казахме ясно и гласно, че сме българи от Македония и че си искаме нашите права. И нашите права да са конституционно гарантирани в нашата конституция, наред с другите народи. От тогава ли започнаха проблемите ви? Проблемите започнаха именно от когато се отвори клуба, на откриването на клуба, когато македонската власт види, че имаме реална подкрепа от България, защото там беха цел държавен върх на Република България, от вице-президент, от председател-министър, бивши министри, председатели на политически партии и так нататък. Кажете ми, какви цитати публикувахте от Иван Михайлов или Иванче Михайлов, както му казваме? Какви цитати публикувахте, които толкова подразниха македонската държава, за да ви осъди за ксенофобия, расизъм? В момента, че я имам присъдата в мен, можем да ви прочетам нещо, което примерно казва тук на 10.9.2022 на български език. Обвинетият като администратор обяви фотографии от моми и момчина, поддржувачи на ВМРО, како полагат цвете на гроба на Иван Михайлов и неговата съпруга, то текст на български език, кој и другото ги значува тези девойки како продолжувачи на делото на Иван Михайлов. Чакайте малко, не ви разбрах. За това, че сте положили цветя на гроба на Иван Михайлов. За това, що съм публикувал млади хора от Република България, които полагат цветя на гроба на Иван Михайлов и съм ги навредил. Другото на български език, как съм споделил како администратор, текст со содржината, дело експонатите на сърбизмо Димитър Влахов, Лазар Колишевски и Михайло Апостолски и нивните другари, която е парола на 5-тимата срубишки студенти. Тоест това, че в социалните мрежи сте изразявали своя позиция. Да, своите позиции сме. И забележете на всичките тези, които се пише, че на български език, на български, като да е престъпление в Македония, да споделяш и да говориш на български език. Кажете ми, българските културни клубове са забранени в Северна Македония. Какво означава това? Това означава един знак в началото още да ни прекратят дейностите. Само те не разбраха една работа, че клубовете и името на Иван Михайлов не се само в Централния регистър. Те са записани в сърцата на македонските българи и така да можат да не заличат и да не избришат от всякаква институция в Македония, ама клубовете ще продължат да съществуват и да работят. Подложено ли е семейството ви на натиск в момента, вие самия? Аз съм вече по-дълго време. Уволнен съм от работа.
разни връсти на натиск, къде и да одиш, преследвани сме от тяхните агенти. На семейството, за щастие ми се, децата ми се в България, там учат и малце се освободени от това насилие срещу нас, което е. Ама всички българи в Македония горе-долу ги имат същите проблеми. Всеки, който явно се и публично се изрази като българин, веднага започва държавната машинерия да пробва да го щупи. Смятате ли да останете в Северна Македония? Ами нормално, аз тук съм роден, тук живеем, тук мислям да умрам. И тук да градам бъдещето за нашите деца. Защото Македония е наша страна. Ние тук не сме дойдени от някъде. Ние сме тук домородно население повече от 1000 години. Притеснявате ли се, че давайки това интервю, може да бъдете отново арестуван? Ами аз се притеснявам изобщо за всичко сега. След това 2 години условно, под присмотра, всеки един може да ме прияви в прокуратурата, че съм го обидил на някакъв начин и да дойдат през нощта и да ме лапсат и да ме закарат в затвора. Българската държава реагира официално много остро на присъдата ви. Ще търсите ли правата си в Европейския съюз? Ами, очаквам българската държава да започне най-сетне да действа. Европейският път на Македония минава през истината. А истината е, че тук живеят българи и те нямат никакви права. Чухте ли и да коментирате кой има интерес да руши връзката между България и Северна Македония? На международен форум сръбският президент Вучич коментира, че България пречи за приемането на Северна Македония в Европейския съюз. Ами ние тук всички да знаем, че оската Москва-Белград-Скопие работи безпрекорно. И оттам идат всичките работи за Македония да се спре към пътя към Европа. И вече и много агресивно се работи по този случай. И през медиите, и през публичното пространство, и през дебатни емисии на телевизиите, сега и чрез църквата. Така да тоската е тая. Белград, Москва, Скопие. Кажете ми, видях в съдебната зала, като произнасяха присъдата, беше македонското знаме и до него европейското знаме. Защо в македонския съд стои европейското знаме, след като Северна Македония още не е член на Европейския съюз? То на същия принцип може да си сложат и бразилското. Извинявам се за... Да. Ами това е един декор, да кажат, че са европейци. Според делата и според присъдите, които ги носят, те повече личат на някакви режимски съдове, отколко на европейски нормални институции, където би имали и ние, като граждани на Северна Македония, доверието. Тоест това е за декорация сложено, така? Да, чиста декорация. Европейското знаме. Чиста декорация, защото те не имат никакви европски ценности. Правосъдието в Македония има почти 2% доверие в народа. И в България правосъдието няма много голямо доверие, трябва да ви кажа, но истински се надявам, че няма да има последствия за вас в Северна Македония, говорейки публично пред български медии. И с така внимание и с тревога ще наблюдаваме какво се случва с вас в следващите дни и изобщо каква е съдбата ви след произнесената присъда. Действително българската държава заяви, че официално ще потърси справедливост за това, че вие получихте тази условна присъда от година и 2 години изпитателен срок. За това, че сте помествали в социални мрежи на български език позиции на Иван Михайлов, Ванче Михайлов. Благодаря ви още веднъж. Благодаря и на вас. Ама искам да ви кажам, че с тази присъда властта не може да ни пречупи.
Не може да ја угасни пламено и българщината в нас. Ако мислят, че с една условна присъда ще ни уплашат, няма нищо. Това е само началото. Тек от сега понататък ще почнем да говорим по-гласно и да се обжалваме пред всички европейски институции, да видят всички как е ситуацията в Македония. Благодаря ви.